филма "Царевец" на Велико Търново. Да. Добре. Сега следващите проекти, виждате, са приготвени във вид на томбола. Всеки ще си изтегли листче. Какви са листчетата? С кои цветове са? Зелено, червено, бяло. И това са цветовете на България. на българското Знаме. българското знаме. На всяко от тези листчета имаме въпрос за следващия ви проект. А това ще бъде заедно с вашите родители да представите някой български обичай или традиция и един допълнителен въпрос, в който се падне. Това е за нашата родина. Обичам те, родина. Защо обичаме България? Кои са българските символи? И нека теглянето на въпросите започне сега. Алина. Йорданов ден! Вълци обичай! Чудесно, Калина! Хайде да поздравим Калина! Здравей, Калина! Здравейте. Какво ще ми представиш, Калина? Аз ще ви представя Йорданов ден. Има човечета, кръста и реката. Много интересни тези човечета. Айде, какво ще ни разкажеш, и после ще покажем на децата. Аз ще ви разкажа Йорданов ден. На Йорданов ден мъжете играят хоро. Като свърши хорото, те влизат с него във водата и който извади кръста е най-здрав през годината. С кого направихте фигурки? С мамо. Аз помагам да нарисувам носите на човечетата. И какви са тези човечета, да кажем на деца? Мъже са. Мъже, които са се хванали и какво правят? Хоро. Играят хоро. Какво правят? Хоро. Играят хоро. Къде играят хорото? Тук виждаме едни борчета в гората, ли са те? Или са стъпили в нещо силно? Къде играят хорото? Играят хорото до реката. В вода. В реката. В водата. В реката. Добре. През зимата. И водата е ледена. И всички, които влизат във водата, мъже да играят хоро, трябва да са какви? Трябва ли да са здрави? Да. Трябва ли да са смели? Да. Да, ако са страхливи и ги е страх от влезената вода, няма да влезе. И така, като влизат всяка година, стават все по-здрави, все по-смели, все по-силни. И затова се нарича този празник и Водици, защото се влиза и се играе хоро къде? В реката. В реката. А защо само мъже има тук, в твоята Защото кутия? жените ги е страх. Жените не трябва. На Йорданов ден, на Водици, само мъже влизат в водата. А на следващия ден може някоя жена да си измие кръчета. Те са по-нежни, мъжете са силни. Добре. Дай сега кутията, децата да могат. Дай ме в ръце, те ще я разгледаш. Дай ме в ръце. Каш най-смелите се хвърлят, плуват за закона се дължи. Yeah.